Здравейте! Днес искам да направя едно ревю на спален чувал Ханах. Моделът е Trek 200 White. Защо White? Защото той е дълъг, голям. 200, наименованието идва от това, че е 2 по 100 грама ватата изотерм. Големината на чувала е 230 на 85 на 70. Нека да не ви подлегва това 230, макар че наистина като големина той си отговаря, но аз лично харесвам малко по-големите чували, защото обичам да се разхождам, ако мога така да се изразя вътре. Температурният режим, комфорта му е 8 градуса, лимит 3, екстрем 18. Максималната температура, която му е дава, това е 18 градуса. Той се води 3-сезонен спален чувал. В интерес на истината, мисля, че той си отговаря на 3-сезонността, но то пак зависи от това дали хората обичат по-топлите, дали са по-топлокръвни или по-студенокръвни. Аз лично съм от по-студенокръвните, така че си подбирам малко по-топли чували, независимо от това нещо, макар че ги ползвам от късна пролет до ранна есен. Зимата не съм фен. Турбата, компресионната турба, определено така доста добро впечатление ми прави като качество и наистина така и напипана, и самия материал е чудесен. Може да се компресира до много малки размери, това ще ви го покажа малко по-нататък. Сега да го отвориме. А не, преди това искам да ви покажа какво има тук като надписи. Чешки, английски, немски, полски, руски, български няма. Така. Тук няма нищо. Тук са инструкциите. Както казахме, български в самите инструкции няма. Тук друго какво има? Адреса на фирмата. Още една табелка, където може да бъде закачена цената. Много хубаво впечатление ми прави на мен това нещо, специално за табелката за цената, защото в повечето случаи ги лепят продавачите на всевъзможни видове места. А тук си има отделно картонче, просто един плюс. 195. Това е максималният тръст, който може да бъде вътре човека. Графит, така. Добре, друго тук няма. Така, какво впечатление ми прави при първото докосване? Това е самото обтягане на затвора отгоре на компресионната турба. Много добре се затваря, за разлика от някои други чували, които са доста така, доста калпави. Само да отвържа, извинявам се. Ужасна грешка, съжалявам. Както и да е. Значи, много добре се затваря тук отгоре турбата. Когато се отвори, има допълнително капаче, което е задължително. Той всъщност е при большинството чували. Да отвориме. Така, от долната страна, това, което пропуснем да ви покажа, има едно допълнително джобче, което играе ролетна дръжка. Ето го какво представлява, нали, целият чувал. Така, сега в един близък план да ви го покажа.
Надписите изотерм, това е ватата, която са използвали вътре, 2 по 100 грама, както ви казах. Тук идва наименованието 200. Долната страна има отново надпис, има две кукички за качване, за да може да бъде проветрен самия чувал. Материята. Това, което ми прави много добро впечатление, е самата материя. Не е лигава, доста така, не доста, ами стегната е самата материя. Изглежда доста добро качество. Не знам доколко успява да ви го покажа така добре на самата камера. От горната страна е... също има един надпис Outdoor Equipment. Така, самото отваряне, има лепенка, която затваря. Използвани са метална пластинка за самия плъзгач на ципа. За жалост обаче самата пластина има така един доста режещ ръб, който не, мен лично не ми харесва, но изглежда пък елегантно. Ципът е на фирмата SBS. С ситни главички. От вътрешната страна има тези въженцата, които са за незахапване, за да може да се плъзга нормално ципа. Да го отвориме. Той, между другото, самия цип е с две глави. От едната страна може да си го затворите, от долната страна можете да си го отворите, т.е. имате опция за леко проветрение. Така, го отвориме сега от вътрешната страна. Тук какво представлява самия чувал. Отвътре има яка, която е зашита в двата края. Яка, за да може да задържа температурата вътре. Яката доста добре изглежда, в интерес на истината. Освен противоплъзгането на ципа, това, което пропусна да ви кажа, той играе ролята и да задържа и топлината вътре. Той е от двете страни на ципа, доколкото ми направи на мене впечатление. Ето го и от едната, и от другата страна. Имате също така тук е индикация на именованието, плюс параметрите на самия чувал. Ново 8 градуса, 3 градуса. Така, завръщам се на ципа. От двете страни на ципа е подплатяването, плюс яка, която затваря, затваря да не излиза топлината. Значи от една страна имате якичка, която е противоплъзгаща се на ципа, след това имате, която според мен, като се затвори, играе достатъчно роля да не излиза топлината, но все пак решението е да бъде по този начин. Така, имате яка, която е за самият спален чувал да не излиза топлината, яка на врата, шапката с пристягане. Това, което ми прави впечатление, са двете въженца. Едното е в червено, другото е в сиво. Сивото е късата страна, ето тази. А червената част на въженцето е на самата качулка. Ако се престегне цялата качулка, остава един отвор горе-долу с големината на около 4 пръста, за да може все пак да влиза маничко въздух. Да го обърнем и от задната страна. Така. Отново същата материя, както е от горната страна, в два цвята, черно и антрацит. Качулката, долната страна. Въженцата.
компресионната турба. В общи линии чувала наистина изглежда и доста добре. Мисля, че за цената, която го взех, промоционалната от 87 лева, мисля, че си заслужава и надявам се да отговаря напълно на това, което е изписано. Благодаря за вашето внимание, надявам се ревюто да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да се свържете и да попитате.